ABS – магията, която предотвратява приплъзването и спасява животи във вашата кола. Здравейте, любители на инженерството! Днес ще разкрием една технология, без която много инциденти биха имали съвсем различен край. Случвало ли ви се да попаднете в извънредна ситуация, в която трябва да натиснете спирачката до край и колата просто ви послуша, спирайки в права линия, без да се подхлъзва неконтролируемо? Точно така. Тази магия не е магия, а чиста инженерия и има име – ABS – електрическата спирачна система. Но какво точно е ABS и защо е толкова важен за безопасността? За да разберем това, трябва да се върнем малко назад и да помислим как са работили конвенционалните спирачки и какви са били основните им проблеми. Представете си, че шофирате и изведнъж трябва рязко да натиснете спирачките. Каква е първата ви реакция? Натискате педала на спирачката до край, нали? В автомобил без ABS това действие почти винаги би довело до блокиране на колелата, особено върху хлъзгави настилки. Когато колелата блокират, автомобилът губи сцепление и съответно контрол над управлението. Опитвате се да завъртите волана, но автомобилът продължава направо, плъзвайки се без да спира. Именно за да се реши този критичен проблем беше разработена ABS системата. Но как една система успява да предотврати блокирането на колелата и да запази контрола върху превозното средство дори при аварийно спиране? Тайната се крие в една изключително бърз танц между сензорите и електронния блок на автомобила. ABS не позволява на колелата да блокират, защото модулира спирачното налягане на всяко колело по-отделно хиляди пъти в секунда. Но как автомобилът разбира, че едно от колелата е на път да блокира? Тук идват на помощ сензорите за скорост. Всяко колело на вашия автомобил има малък сензор, който постоянно следи неговото въртене. При рязко спиране, ако въртенето на едно от колелата намалее много по-бързо от останалите или се доближи до нула. Докато превозното средство все още е в движение, системата разбира, че това колело е на път да блокира. Щом сензорът засече това състояние, той изпраща сигнал към електронният управляващ блок ECU на ABS, който е мозъкът на системата. И какво прави този мозък, когато получи тази информация? ECU на ABS тогава се задейства. Тя не просто освобождава спирачката, тя извършва цикъл на отпускане и прилагане на спирачното налягане на това конкретно колело изключително бързо. Помислете за това, така сякаш ръчно помпате педала на спирачката, само че хиляди пъти по-бързо. Ако algo impossível го правехте. Това се извършва чрез хидравлични клапани, които могат да намаляват, поддържат или увеличават налягането на спирачната течност в апаратите на всяко колело. Този процес предотвратява напълното блокиране на колелото, като му позволява да продължи да се върти, макар и бавно. Но защо е толкова важно колелата да продължат да се въртят поне малко? Какво е предимството на въртящо се колело спрямо блокирано? Големият трик е, че за да можете да завъртите волана и да насочите колата, колелата трябва да се въртят. Блокираното колело е като ски в снега. То просто се плъзга в посоката, в която колата вече се движи. Като регулира налягането и предотвратява блокирането, ABS гарантира, че колелата запазват определено ниво на сцепление с пътя. Това ви позволява да запазите контрол върху управлението и, което е най-важно, да избегнете препятствие дори по време на аварийно спиране. Възможността да управлявате и спирате едновременно е това, което прави ABS истински пробив в автомобилната безопасност. Вероятно вече сте усещали как педалът на спирачката вибрира или сте чували странен шум по време на рязко спиране с ABS. Това е нормално и означава, че системата работи. Това е знак, че клапаните модулират налягането бързо и сензорите вършат своята работа. Много хора се плашат от това усещане и дори пускат спирачката. Но правилното е да държите натиснат педала здраво, за да може системата да продължи да работи. Историята на ABS е завладяваща. Въпреки че идеята за антиблокираща система съществува още от началото на 20 век,
Едва от 70-те години на миналия век технологията започва да става приложима за леки автомобили, тласнато от напредъка в електрониката. Производители като Bosch изиграват ключова роля в разработването и популяризирането на системата. Първоначално това беше луксозна екстра, но ефективността му при намаляване на катастрофите го превърна в стандартно оборудване за безопасност и в много страни дори в задължително. Но какви са онези други системи, за които чуваме, като контрол на сцеплението и контрол на стабилността? Свързани ли са с ABS? Да, ABS е основата за много други системи за безопасност. Контролът на сцеплението, TCS или ESR, например, използва същите сензори на колелата като ABS, за да предотврати буксуването на колелата по време на ускорение. Ако едно колело започне да се върти по-бързо от другите, TCS намалява мощността на двигателя или прилага спирачка на това колело, за да възстанови сцеплението му. Електронният контрол на стабилността, ESC или ESP, е още по-усъвършенстван. Той използва информация от сензорите на ABS, както и други сензори, които измерват въртенето на автомобила и позицията на волана, за да открие дали колата е на път да загуби контрол в завой или при резки отклонения. Ако колата започне да поднася при недозавиване или презавиване, ESP прилага спирачките на определени колела, за да коригира траекторията и да върне автомобила под контрол. Тоест, ABS не е просто спирачна система, а гръбнакът на цял набор от технологии за активна безопасност. Важно е да се подчертае, че въпреки че ABS е невероятна система, тя не върши чудеса. Той помага да се запази управлението и да се намали спирачния път при определени условия, но не може да надхитри законите на физиката. Ако карате твърде бързо, в остър завой или на настилка с много ниско сцепление, физиката все пак ще надделее. Това е инструмент, който помага на шофьора в критични ситуации, а не разрешение да карате като брая навсякъде. Поддръжката на спирачките, гумите и окачването продължава да бъде от съществено значение за общата безопасност на автомобила. Затова, следващият път, когато натиснете спирачката на колата си и усетите това чувство за контрол, запомнете, това не е магия. Това е резултат от много инженерна работа и технологии, които работят тихо, за да осигурят безопасността на всички на пътя. Ако сте стигнали до тук и ви е харесало видеото, абонирайте се, ако все още не сте, харесайте и активирайте камбанката за известия. А ако смятате, че нашето съдържание е интересно, помислете да станете член, за да ни помогнете да продължим да създаваме съдържание тук, в платформата, и да бъдете споменати в нашите видеа. А ако сте любопитни да научите повече за курсовете, които препоръчваме, сканирайте QR кода тук отстрани или използвайте линка в описанието на видеото, за да получите достъп до различни възможности за развитие на умения, които ще направят разлика във вашата кариера. А вие, случвало ли ви се ABS да се активира при спешна ситуация? Или може би имате история за това как ви е помогнал? Оставете коментарите си тук, защото искам да разбера. Тук отстрани има две интересни видеа, които трябва да гледате, за да разширите знанията си и да задоволите любопитството си. А ако искате да ни подкрепите, харесайте видеото, абонирайте се за канала, активирайте камбанката и помислете дали да не станете член на канала. Това е всичко, любители на инженерството. Големи поздрав и ще се видим в следващото видео.